от Лореал Париж. Аз си ми се командарих. Филта Колруби в отхранва и предпазва косата от лучина. Жена сте в Париж. Не, я цюка е стерч. Я цюка е стерч. Долу, знаеш какво ми то? Искам да вървим при дявол. Внимание! Цюка е стерч. Цюка, това е много добре. Аз ще го взема отдолу малко. Невероятен звук, компактност, съвременни технологии, мощност и стил. Знаеш ти, котки, всички ти говорещ. Но ще викат, аз ще като излез, после отвън и чакат дращи на прозорите да влезе. Нито пък, че някой ще... Не, ти е сам го мило, е мило ти са бъде. Знам и проблемите...